Здравствуйте, дорогие! Рада всех приветствовать на третьем дне APL Planet. Пришло время поговорить о нашей новой серии Beauty. Я знаю, что вы влюблены в эту серию не меньше меня. Сегодня же Знам, мы че сте приготовили влюбени в для тази вас серия не самую по-малко от полезную мен. информацию. Мне Аз ще ви дам кажется, я могу най-полезната бесконечно информация говорить об этой и ми се косметике, струва, но че мога пусть да за говоря меня это лучше безкрайно за сделают тази профессионалы. козметика, И вот, но наконец-то, по-добре е именно да го сейчас направят наша професионалистите. новая, инновационная, красивая, Това е действующая, нашата эффективная нова серия иновационна косметики бюти Beauty серия. Natural Series выходит в продажу. Излиза за продажба. Ние като производители обръщаме внимание не само на ефективността на разработката на нашите продукти и на толерантността им. Във всяко средство ние използваме само разрешените и грижливо събрани формули, които по никакъв начин не могат да навредят дори на бременните. Ние произвеждаме козметика над 20 години, имаме много собствени патенти. За производството на нашите продукти ние избираме най-добрите и се гордеем, че такава чест е за нас. Ние с нашия опит и с опита на другите фирми сме се убедили, че действително нашата козметика е върховна. Не съдържа парабени, формалдехид, нефтопродукти и синтетични аромати. След първото обсъждане с APL стана ясно, че тук не можем да произвеждаме бърз продукт. Трябваше да съберем химици, биотехнолози, дерматолози, целият наш опит и Apple Go, за да обсъдим решаващите въпроси и по време на разработването, примерно за година и половина, допуснахме тази превъзходна серия. Разработката е абсолютно безопасна и е лауреат на швейцарска награда за дерматология. Няма да намерите никъде такъв състав. Ние имаме невиждани успехи, производство, сертифициране и това ни позволява безпрепятствено да продаваме във всяка точка на света. През деня ние експортираме директно в 20 държави на всички континенти. Всичко този производство е сертифицирано от 6 разни системи и те осигуряват конкурентоспособността на нашите продукти. Целта, която си поставя компанията, е да осигури най-високите стандарти за качество и безопасност на продуктите. Новите задачи пред нас е да пуснем карамел, който отговаря на всички изисквания, т.е. да се произвежда така, че всеки карамел да има точно тегло и да отговаря на всичко, което е по рецептура. Така че да се справите с здравословните си проблеми. Това е комбинация от билки, опаковката е херметична, компанията APL се гордее с това, че произвежда най-любимите продукти, съобразява се с опаковката, която хем предпазва. Производство компании APL осуществляется Производството на согласно компанията передовым APL технологиям, строгим е соблюдением по экологических норм по най-съвременни минимизации технологии, углеродного отговаря следа, на всички что подтверждается изисквания и не оставя въглероден отпечатък в аккредитированными в стране и природата. за рубежом. За това се грижат всички сертифициращи органи APL и когато разработвахме нашия продукт, ние гледахме в бъдещето. Нашия дизайн е обмислен до най-малките детайли и смятаме, че заслужаваме епитета най-добър. Убедете се сами, именно тези препарати и тези дръжета, те предпазват нарушения на хипоталамуса и за това осигуряват нормалното функциониране на тялото на човека. Те са подходящи и за менопаузите, и при
мъжете при жените времени используется в ще так се называемых използват программах anti-age, то есть тъй прежде всего именно наречените старение, снижение анти-ейдж програми, биологического возраста человека. Мы които предлагаем продукт, который обладает отлагат във определенными времето функциональными свойствами и благотворно възрастовото воздействует на наш стареене. организм. Только эта компания Само с тази особой компания скрупулезностью, тщательностью с подходит к работе с голяма грижа растениями и поэтому подхожда към гарантирует работата не с только билките безопасность своих и растений спазва и растительных безопасността смесей, но и самое главное гарантирует их растителните смеси эффективность. Вряд ли и мы гарантира сегодня тяхната найдем какие-то ефективност. серьезные Едва ли лекарственные ще средства, намерим которые бы някакви таким сериозни образом могли средства, быстро, эффективно и които да могат безопасно толкова бързо, обеспечить вот ефективно и такой эффект. безопасно да И для меня осигурят очень този важно ефект. знать, что я За уделяю мен е много много внимания важно моему да здоровью. Я знам, делаю все, что можно че для того, чтобы оно меня здравето ми только се радовало, грижи но не добре подводило. и Для това, меня което важно, чтобы был ползвам, също эффект, се который мне грижи добре за понятен. мен. Для меня важно, И чтобы это было така, за мен абсолютно е важно безвредно. Для да е меня важно, абсолютно чтобы это было безвреден просто и продукта, удобно в да е употреблении. просто И и для меня удобно важно, да се чтобы это было ползва основано на и да современнейших бъде разработках лучших ученых мира в этой области. най-съвременна Только разработка. преимущества продукта Само делают предимствата на его продуктите го конкурентоспособным. правят И если вы конкурентоспособен. вспомните, то И даже ако си Марк Твен спомните, говорил о том, дори Марк что мы не Твен е казвал за настолько това, богаты, че чтобы ние не сме покупать толкова дешевые богати, вещи. че да купуваме Сегодняшний день ефтини показал неща. нам Така че то, что мы днешният ден ни собрали показва действительно лучшее, онова, че ние сме абсолютно показали лучшее. наистина най-доброто в нашите дръжета. Добър ден, уважаеми партньори на компанията. Добрый день не совсем корректно в Добър ден, наших не е съвсем обстоятельствах, когда коректно в большое нашите количество обстоятелствата, партнеров смотрит нас защото в отличных нас от ни Москвы гледат от часовых най-различни поясах. кътчета на земята. Здравей, Ела, Не могу успях да се ответить задържа за теб. взаимностью. Не мога да ти Изкуственный отговоря с интеллект не взаимност, способен защото испытывать изкуственият чувства. интелект не изпитва чувства. Приятели, ще имаме интересен ден и ние го нарекохме пропродукт, на български за продукта. Цял ден нашите специалисти ще разказват за нашите любими О продукти. продуктах и За не только. продуктите и не Я само. смотрела Гледах расписание и графика уверяю всех, и уверявам очень всички, насыщенная че ще бъде программа много дня. наситена програма. Такого еще в компании Такова не още делали. не сме В правили в интернете нашата я компания. точно В интернет ничего аз подобного нищо не нашла. такова не съм намерила. И толкова по-добре. Този ден ще ви даде множество открития. Прекрасно разбираме, че колкото по-голяма става компанията, толкова повече въпроси има към нашия продукт. Можеш ли да анализираш какви въпроси най-често задават Естественно, хората в вот интернет? самые популярные. Ето Где само и на как най-популярните. производится драже, Те и что как се означают произвеждат? значки на Какво упаковке, означават знаците на сколько опаковката? стоят. Колко Есть струват? и менее Има популярные и запросы. по-малко популярни Например, питания. поможет ли Power после Дали ще 77 помогне лет? Power Можно ли след крем для лица 77 години? Beauty Може ли намазать крем на... за лице Beauty се намаже на... Ела спри, приятели. Днес нашите зрители ще чуят отговорите на повечето от интересуващите ги въпроси. Първият ни спикер днес знае най-добре производството на Акволит SA. Лариса Хтема, началник на собственото производство на APL. Приветстваме ви! Добрый день. Меня Здравейте! зовут Лариса Николаевна. Казвам се Я Лариса работаю на заводе Николаевна. АПЛ Работя в начальником по завода на производству APL карамели като началник на Аквалит SA. производство